Може да влезеш с моите, си хубаво. Вариант е. Само да Добре, добре. А? изкара брутален късмет. Как си нещо оживено, ударено? Само самочувствието, ако е добре. Само ръката си жулнах леко. Вече всичко друго стане окей. И поне за сега, да. Значи той се удари в гледано, в ти се удари, нали? То се удари. Хайде да стесте, хай. Айде, за днеска май. Стига, хайде. По-добре по-набира пин с